Както представихме темата, тя е доста така напред във времето, доста актуална, имаме нужда от промяна на образованието и съм си поставила за цел, доколкото е възможно, в рамките на времето, което е отредено, да ви дам един поглед напред във времето. Това са контактите ми. Ако някой има въпроси, може да ми се обади или да ми напише имейл. Ако знае, ще отговоря. Ако не знае, ще напиша кой би могъл да отговори, ако знам такъв човек. Такива конференции пораждат често много въпроси и хората след време се сещат за нещо. Поканени сте, ако желаете, винаги може да ми се обадите и да обсъдим нещо, което е в полза на децата. Мястото, откъдето може да получавате информация за образование, което актуализирам постоянно, е във Facebook сайта на Виолетовата жаба. Т.е. всичко ново, което зная по тази тема, аз всеки ден го качвам там. Ако ви е интересна темата, искате да я следите, може да си получавате информация по този начин. Има и една книга, в която се опитах всичко това, което днеска ще ви кажа, да го опиша кратко и ясно във формата на статистически наръчник с таблици, за да е по-прегледно. Ако някой го интересува, може да я потърси. И сега вече започваме с образованието. Какъв е смисълът на образованието първо? Смисълът на образованието е да се предава социален опит. За да го дадем като пример, животните, да кажем, мравки, мечки, какво предават на децата си? Предават на децата си познание как да се размножат, как да оцелеят. А хората, освен това нещо, предават на децата си още нещо. Как да изменят материята. Значи всички животни си живеят в гората без да си строят хотели, нали така? Не си правят спа, нямат айфони, а хората изменят материята. Знанието как изменяме материята всъщност е това, което учим в училище. Предаване на социалния опит. Социален опит. Въпросът е кой от целият този социален опит искаме да предадем на децата си. Представете ли си колко много социален опит има, как се орез магаре? Ма ние не учим в училище как се орез магаре, нали така? Тоест, да, наистина образованието има за смисъл да предаде социалния опит и там идва един въпрос, кой от целият социален опит обаче искаме да предадем. Исторически образованието има, аз съм го разделила на три големи етапа. Първи етап е доиндустриалния. Тогава то как става? Майката и бащата или рода образоват детето. Колкото знаете, толкова знае и то. В която общност живее, такива познания има. Да кажем, детето живее при ковачи, то какво гледа, как се кове. И какво може да стане да научи от баща си как се кове. Тогава имало и още едно образование, елитарно. Това е за духовните и за властоуправляващите. Да кажем, фараоните в Египет и жреците в Египет са имали елитарно образование. Обаче преди 250 години горе-долу се появяват машините и тогава се появява едно друго образование, което е индустриално. Фабриките имат нужда от машини. Те машини имат нужда от хора, които могат да четат опътвания, да изпълняват инструкции. И тогава се появяват едни сгради, които приличат на фабрика, на които им казват училище и се учат децата да влизат в общ ритъм, дълго време да могат да стоят на един стол без да отидат до туалетна и да изпълняват инструкции. Някой от подиума им казва какво да правят, а те го изпълняват. Въпросът е, че този период премина и вече не е необходимо условие да имаш образование, да си в сграда, училище и да имаш учител. Има в момента интернет, децата се движат активно, пътуват по света активно. Тоест това, което преди беше невъзможно, сега е напълно възможно. Има нискобюджетни самолетни линии, може да отидеш да ги видиш пирамидите, ако искаш лично. И влизаме в едно ново общество, което се казва информационно. И идва въпроса какво правим в него, защото старото образование видно не работи и все по-нисък е прага на децата, които спират да ходят на училище. Или ако обобщиме, в първи етап образованието било органично.
Случва си се. Във втория етап, който индустриалния, са го структурирали, то е станало задължително и се очаква стандартизация. Все едно децата, нали, се стандартизират по размер и трябва да излезат в определена формичка. И сега идва въпроса какво се случва след това. И всъщност това е нашата тема, нали? Какво се случва след това? Това, което се случва, е, че всъщност обществото започва да се съществува през свободни мрежи. Интересите на хората, без значение от възраст и местонахождение на Земята, ги обединяват и те в тези свободни мрежи творят. Свободните мрежи нямат граници на възраст, нямат граници на територия. И второто нещо, което е ново, че има избор и отговорност. Защото до сега, когато нещата са иерархични, някой отгоре решава, ти изпълняваш и не си виновен. Да кажем, един човек отишъл и пуснал атомна бомба над Хирошима. И той какво е казал? Ми не съм виновен, така ми наредиха. Аз го изпълнявах. Тоест, освобождаването от отговорността благодарение на иерархията изчезва. Всеки носи отговорност за действията си и има избор какви действия да направи. Това всъщност е следващите 250 години. Да счупим иерархичните модели и да се свържем през свободни мрежи. Защо за 250, а не за 500, примерно? Ами защото нещата се случват през такива цикли. Тоест, един модел работи определено време, след това той умира и след него се ражда друг модел. Няма неща, които са вечни и няма неща, които да са статични. Понеже те са живи, се появяват, имат своя цикъл, след това се сменят от нещо друго. Така че след 250 години, дай Боже, хората ще измислят нещо много по-добро. Което, за съжаление, от нашата гледна точка малко трудно може да видим добре. За егрегорите. Колко от вас знаят какво е егрегор? Мога ли да ви помоля да си дигнете ръката? Добре, ще обясна. Значи егрегора е същество, което съществува с енергията на група от хора. Да кажем, една фирма е егрегор. Има много хора, те се събират, правят нещо заедно и тяхната сумарна енергия прави едно същество, което има цели, визия, мисия. Егрегорно същество е държавата, семейството, някоя организация. Егрегорните същества имат всички белези на човека. Имат си име, хората имаме ЕГН, егрегорите имат булстат, имат си мисия, визия, облекло, там униформа. Единственото нещо, което нямат, е собствена енергия. Те живеят с енергията на хората. И има един момент, в който егрегорите, за да не изчезнат, започват на всяка цена да държат да има хора в тях, които да дават енергията си. Защото ако няма хора, има ли фирма? Не. Значи, живота на егрегора се осигурява благодарение на донорството на енергия на определена група хора. Въпрос е дали те вече искат да са в него и дали не е насилствено тяхното стояне. Това, което всъщност се случва в момента, то започна през 2012, е тези иерархични егрегори да се счупват и да се разпадат. Това означава държава, семейство, образование, религия. Едно по едно почват като едни пясъчни кули да се сриват, така че хората свободно да могат да избират къде да дават енергията си и вниманието си и да носят отговорност за изборите си. Това, което се сменя, е, че семействата стават вместо глава на семейството, който е ръководител, използваш енергията на жената и има деца, които са безплатна работна ръка, стават партньори. Това, което се случва в образованието, че ние учим заедно. Учим заедно, значи, че учителите се учат от децата, децата се учат от учителите и ние взаимно си осигуряваме израстване. Това, което се случва в държавата, е, че ние всъщност с тази държава взаимно сме си полезни. Имаме споделена отговорност. И идеята за тези политически партии, вие виждате как се срутва, защото това е един процес, който няма как една малка група, не е свободна мрежа, да взима решение за всички. Изкривяванията, които са се случили, защото хората чрез тяхното съзнание или чрез развиването на тези
умения, които нямат животните, могат да управляват голям енергиен източник. Тоест, един малък енергиен източник човек може да управлява един голям енергиен източник кон. Това е разликата. И благодарение на това умение да въздействат на по-големи енергийни източници, хората, за съжаление, са стигнали до някои изкривявания. Първото изкривяване е, че искат да ги правят нещата на всяка цена. И правят това нещо, като вкарват страх, вина и срам. Тоест един кон, да кажем, какво го правят? Бият го, държат го гладен, бият го, държат го гладен и той се подчинява. Какво обаче се случва в детската градина? В детската градина децата или ги плашат, че мама няма да ги вземе, или ги наказват, или им карват вина, че не са идеалното дете, което още никъде не се е родило, или ги засрамват. Това са три ръчки, които са стандартни. Хората ги правят подсъзнателно, те не ги правят от ушотия. Просто така си ги правим нещата и сме си свикнали с тях. Но това всъщност, като потроши първите три нива на съзнание, няма как това същество след това да израсне и да говорим за каквито и да е духовности и метапотребности. Сега има и още едно изкривяване – храната сетата. Последните години това вече е много сериозен проблем при децата, които всъщност са си добре, но благодарение на тези химикали, които поемат, за съжаление все повече угасват. И е наша отговорност ние да направим нещо по въпроса. Цялата система се крепи на едно насилие. Насилие означава, че образованието съществува чрез принудително задържане на деца в една сграда. Имат ли избор децата да не ходят на училище? Нямат. Нали? Ако не ходят, има санкции за родителите им, има морално порицание. Тоест, едно нещо, което се крепи насилствено, то не може да устои във времето. И е времето да почне да съществува благодарение на свободна воля и личен избор. Това вече е нещо ново, което следва. Ти да искаш да учиш и ти да избереш кой да ти е учител, а не просто да попаднеш някъде и там някакъв човек да ти се случи и може да се разберете, може да се не разберете, той може да знае, може и да не знае. Насилието в началото беше за територии, т.е. да вземем един по-голям регион, който има повече вода и там може да имаме повече храна. После стана насилието за тела, да кажем, през Втората световна война. Нали, избиват се големи маси хора, така за да се редуцират тела. Сега обаче последните години войната вече е за съзнание. Защото който контролира съзнанието ви, той ви взима вниманието и там отива енергията ви. И ако ви разглеждат като батерия, тогава е много важно да ви вземат вниманието. Как се взима вниманието? Чрез билбордове, чрез реклами, чрез плашене. Има много начини, нали така? Добре, да сега си тече една такава война за контрол на съзнание, в която нашата отговорност към децата е да им направим антивирусни програми. Ние сме живяли във време, в което нямаше телевизия, нямаше реклами, на нас съзнанието ни по някакъв начин е защитено. Ние имаме спомена как би могло да бъде различно и колко хубаво да си навънка с хора да си говориш, без да имаш електронен източник по средата. За съжаление, те се раждат и телевизорът е включен, рекламата тече и това е част от живота им. Така че наша основна отговорност на възрастния е да може да помогнем на тези деца от малки да правят разлика между реално и виртуално и да могат да съхранят съзнанието си. Така, и аз както се шегувам, първо враговете бяха друго племе, после стана друга територия Русия срещу Америка, после станаха терористите и сега ги чакайте извънземните, скоро ще станат враг. Защо е нужен врага? Защото се концентрира внимание на много хора в една точка. Много хора си дават енергията и са послушни и изпълняват нещо. Сега ако ви кажат, че кацат извънземните тука и американците трябва да постоят база във всяка страна, за да ни пазят от извънземните, но ние трябва да изпълниме пет условия, да си сложиме чип, да ядеме ГМО и още нещо и понеже толкова страшно те е извънземни, да видите какво се случва. Понеже с терористите вече не става видимо, нали? Сега това ще е следващото. Аз се шегувам, ама е много вероятно да стане. Къде е големия проблем? Значи големия проблем до сега е в баланса на взимане и даване. Това означава, че в една държава като България ние сме свикнали много повече да даваме. И му викаме търпение. И благодарение на това търпение и склонност да даваме без да се съпротивляваме, нали сме постигнали за 20 години това, което постигнахме. Има друга държава, Израел, където са много чувствителни на взимане и даване. Те всеки петък...
Петък ли им беше деня, в който не работят? Събота. Събота, нали? То започва петък вечерта и свършва събота. Точно така, да. Те не работят и всичко, което е работа, т.е. е даване, веднага го спират. И те са свръхчувствителни към даването. Т.е. някакво даване, което няма вземане, при тях едва ли не червена лампа, която свети. И това са две крайности, нали? Добре е да има баланс по средата. Т.е. да знаеш кога даваш, да знаеш кога взимаш. И тези неща се случват в момента като основна тема, за да може хората да намерят баланс. Не може едно растение да поеме повече светлина, отколкото кислород ще даде. Т.е. ние съществуваме в едно нехармонично състояние и тая образователна система за в бъдеще, колкото взима един от един учител, толкова трябва да му и даде. Колкото взима от едно дете, толкова трябва да и даде. Няма как да съществуват системи устойчиво във времето, които взимат повече от един и дават повече на друг. Защото то това умира. То не може да съществува. И сега всъщност това е голямата тема. Как, нали, да направим тези баланси? И така, въпросите, които се появяват. Добре, храна има, нали? Направихме машини, има трактори, произвеждаме много храна. Що има гладни хора? Нали, така ни казаха преди 50 години, като пуснем комбайните и ще има храна за всички. Да, ама няма. После, нали, строителството вече е толкова евтино, толкова бързо, защо няма послон за всички? Видимо, не е проблема, че не може. И тогава идва, нали, следващата тема също, няма животни, които да ни заплашват. Нали? Преди беше, че някой лъв ще ви изяде. Ми то няма, избихме ги, нали? То не остана. Така че никой не ни заплашва с нищо. И тогава всъщност, нали, идва отново идеята, че ако хората не се страхуват от нещо, те не могат лесно да се управляват. И е много важно да се държат леко гладни, ако може и повече гладни. Ако се замислите, храната, която се изхвърля в кофите на Европа, спокойно може да храни Африка всеки ден. Че и ще остане сигурно. Защото хората отдавна не се хранят, защото имат нужда, а се хранят просто като едни тръби. То не че остава и нещо. Преминава храната, така се прави като навици. Всичкото това се случва, за да се прекъсне връзката с Божественото. Тоест, колкото повече ви плашат и колкото повече, нали, няма подслон, страшно е, няма храна, нали, хората започват да влизат в едни режими, които са на по-ниско ниво на съзнание, да се конкурират и да оцеляват. Пък то няма какво да оцеляваме, нали, и храна има, и подслон има, и каквото имаше избихме. Значи остава само да добродетелстваме и да поправяме щетите по възможност от предишните. Така, първата теза на това, което искам да ви разкажа, е, че връзката с цялото, Бог или Вселената, е директна и не минава през посредник. Това е първата теза. Може да я приемете, може да не я приемете. В тази теза се твърди, че отивате в полето, затваряте си очите и сте във връзка. И не е необходимо някой да ви прави индулгенция, за да може вие да се свържете с цялото. И не е нужно да отидете в конкретна сграда и там някой да ви направи нещо конкретно, защото, нали, вие да станете част от това цяло. Ако имате нужда от усиловател, разбира се, може да ползвате усиловател. Усиловател е посредник, ако не вярвате в собствените си способности. Но всеки един, всяко едно дете, всяко един учител, всеки един родител е в пълна връзка с цялото и само единствено от него зависи тази връзка да се поддържа. Втората теза е, че децата са си добре. Тоест, в следващите 250 години основният акцент е, че децата са си наред. Те си се раждат нормални. Нищо им няма. Въпросът е в каква среда попадат, с какви възрастни, как им се въздействат, за да получат определени деформации, които като станат големи, те изведнъж се сещат, че искат да си оправят. Тоест, вниманието не е в децата. До сега цялото внимание беше в тези деца. Нещо да им правим, да им наливаме, да им въздействаме, обучителни програми. Вниманието е във възрастните. Как ние възрастните да променим себе си и средата, така че като се раждат ни нормални деца, те да могат нормално да си израснат. И да намалим деформациите, които им предаваме. Тоест, нашата задача е да създадем една среда на израстване на децата. Среда. А не значи да ги израстваме ние. Това е първата теза. Втората е, че през тези 250 години основното внимание е в баланса.
И балансът обаче има три посоки. Едната посока на баланса е напред и назад. Напред и назад, да кажем, напред е бъдещето, назад е миналото. Има едни хора, които прекарват живота си, гледат ке така надолу, ходят по улицата и гледат надолу. И си викат, що не се ожених за Иван? Да, розовия диван трябваше да взема. Не го взех, да. А мама, що така ми каза, като бях на пет? И те там си стоят, нали, си приказват. Има едни други хора, които ходят по улицата и гледат така нагоре. И утре, като си купа апартамент и ще стана щастлив. И утре, като завърша висше образование и ще се случи еди какво си. И те неща се случват, ама нищо от тези мечта не се случва, но те са се изнесени в бъдещето. И има едни дед ви гледат в очите. Е, те са много малко. Те са тук. Та всъщност баланса е да почнем като ходим по улицата да се гледаме в очите. Нали, това е добър баланс, нали, да се забелязваме. Втория баланс, който е баланса между горе и долу. Значи под нас, под нашите крака са нашите корени. Над главата ни са нашите стремежи. Корените са свързани с мъдростта. Това, което знаем от нашите предци. Корените са свързани и с нашите родители, прародители, рода ни. Отдолу идва мъдрост и подкреп. А нагоре короната са нашите стремежи. И е много важно да се знае, че няма как да правиш голяма корона, да имаш големи стремежи, ако не забиваш надолу също толкова дълбоки корени. И балансът тук означава, колкото по-искате да се развивате нагоре, толкова повече да закопавате надолу. Толкова повече да видите предците какво са правили, толкова повече молитви да изпращате към предците си, да ми изпращате любов и светлина и да прочиствате тези родословни дървета надолу, така че да имате молба към тях да ви върнат мъдрост и подкрепа. Това е много важно. Нагоре се върви, като се върви и надолу в баланс. И третия баланс, наляво и надясно. От едната страна е любовта, а от другата страна е силата. Значи от едната страна казвам, че е любов, а не казвам, че от другата е омраза, нали? Така. И от едната казах, че е сила, а от другата не казах, че е слабост. Значи от едната е любов, а от другата е сила. Центъра е важния. Когато един човек влезе в много любов и почне много да дава, тогава всъщност нещата не работят. Когато един човек влезе в много сила, тогава също нещата не работят. Трябва да намериш тази неутрална точка, в която ти да изпитваш и любов и сила, без да се опитваш да въздействаш на останалите на всяка цена. Аз му казвам лампа. Светиш като лампа. Тая лампа свети ли специално за вас? Иска ли нещо да ви направи? Тя си свети неутрално за себе си. Това, че вие я ползвате си, е ваш избор. Може да изберете да я ползвате, може да изберете да не я ползвате. Лампата е неутрална. Тя не седи с насочен лъс и така е са на то, точно ще му света и нещо ще му направя. Това е този баланс. И така едно отклонение. Каква е разликата между сила, насилие и безсилие? Ако ти си в състояние на сила, тогава всъщност ти си и заземен, и си центриран, и знаеш на къде отиваш. Когато си в безсилие, какво правиш? Насилваш някой, за да вземеш неговата сила. Безсилието поражда насилие. Значи все едно има тук едно безсилие, тук има едно насилие, посредата е силата и едни хора правят така от ляво, от дясно, но не могат посредата. И тук ги насилват тях, то те някои насилват. Примерно майката шиба един шамар на едно дете, после шефа и се кара и постоянно си крадат енергията от безсилие в насилие. Третата теза, какво виждате? Силно. Череп. Друго виждате ли? Картина, добре, друго. Добре. Значи, това е една жена, която стои и се оглежда в огледалото и се гримира, има едни пудрички пред нея, но на някои хора им прилича на череп. Видяхте ли жената?
Имате ли нужда ви я покажа? Айде, за всеки случай ще я покажа. Това е лицето й. А сега ще ви покажа гърба й, гърба на главата. Значи тя е с едно кокче, така е седнала с гръб към огледалото, оглежда се, от другата страна се вижда лицето и пред нея са едни помадички. Тая снимка съм я сложила, защото много често възрастните, като погледнат нещо, веднага решават, че е череп. Ама децата, като го погледнат, казват, че това е нещо много хубаво и родителите ги наказват, минава време, защото те казват, жена в огледало била, ама приличаше на череп. А детето вече си изяло, нали, един бой. Тезата тук е да имаме респект към децата. Значи те са следващия модел. Ако ние сме, да кажем, една версия на компютъра на DOS, те са една на Windows и то на 8-ца. Няма как с нашите програми много-много да се опитваме на всяка цена да сме прави. Заедно стават нещата. Ние даваме колкото можем, те ни помагат за нещата, които не виждаме, но няма вариант през цялото време да сме прави. Защото ако някой вярва, че постоянно е прав, може да отиде на борсата да играе. Има, нали, залагане, той залага, нали, винаги е прав, ще стане милиардер за 2 часа. Ама Вселената не е точно така организирана, така че ту сме прави, ту не сме прави. И при условие, че в момента се раждат толкова съвършени деца, е много добре да знаем, че те са си наред и ние трябва да се учим от тях. Което става с един прост начин. Аз насякъде го препоръчвам. Мога ли да ви помоля да си прехапете езика? Прехапахте ли си го? Добре, айде сега си повтаряйте на ум, слушам и разбирам. Е така, ако може да си говорите с децата, най-добре. Значи слушам и разбирам, не значи, че съм съгласен с тебе. Значи, че съм те чул и че съм те разбрал. Аз може да имам и друга гледна точка. Аз мога да имам и друго мнение. Но първо съм те чул, после съм те разбрал, видял съм жената и чак тогава казвам какво мисля. Следващата теза е за заедното. Ние имаме различно разширено съзнание. Някои са разширили съзнанието си в една област, други в друга област. И понеже, за съжаление, мъдростта се е позагубила малко през вековете, това съзнание трябва да си помагаме да се разшири един на друг. Това правим и на тая конференция. В момента това, което виждате на екрана, е един триизмерен самолет. Колко от вас виждат самолета? Нормално е да е нула. Отнеми 2 дена да го видя. Как се случва, нали? Казва се стереограма това нещо. Как се случват нещата? Има една приятелка моя, която седи на един хълм и казва: Любов, ела! Тук има стереограми, може да се научим да гледаме триизмерно. И Любов, ако иска да научи нещо, трябва да отдели време и енергия, да ходи да катери този хълм 2 дена, да си кръстосва очите на Хикс, за да може да направи триизмерно гледане и на втория ден да види самолет. Ако някой не иска да катери 2 дена, няма да види самолета. Не, някои хора могат и по-бързо от мен, аз не съм единица мярка, но във всички случаи трябва да отделиш време и енергия. Тоест има едни хора, които са получили разширено съзнание, знаят нещо и те стоят на хълма и викат другите. Но само тези, които отделят време и енергия, успяват да разширят и тяхното съзнание. То не става като така седиш просто и лежиш, нали, и гледаш телевизия. Става като вложиш нещо от себе си. Та всъщност четвъртата теза е, че заедно ще ги направим нещата. Заедно означава, че всеки, до който хълм е стигал, маха на другите, показва им какво има на неговия хълм и споделяйки напредваме. Ако аз имам една ябълка и ви я дам, аз ще остана без ябълка. Обаче, ако аз имам едно знание и ви го дам, и аз ще имам това знание и вие ще имате това знание. Знанието не е точно като ябълките. Така че е по-добре да си го споделяме. Или основната цел за тези 250 години е ние да разширим съзнанието си и максимално да се осъзнаем това, което се случва в нас, така че да имаме една възможност да сме добри за себе си, за другите и за цялото, за Вселената, за природата.
Петата теза е, че ние не си разменяме знания. Отиваш на училище и всъщност какво получаваш? Знания. Знанията са много ниско ниво. Много. Има данни, данните като ги обработим стават на информация и многократно проверената информация става на знания, пишат и в учебниците. Информация има във вестниците, в списанията, в отчетите. Бъркат 1000 души в огъня, всичките се изгарят, става знание. Знанието е изключително променливо. Плутон беше планета, вече не е планета. Днеска планета, утре не е планета. Това, което е над знанието, всъщност е опита с разбиране, това, което е отгоре, е мъдростта. Та, значи, това, което е ново и се въвежда, е, че ние не си разменяме нито знания, нито си разменяме информация, ние си разменяме състояния. И давам следния пример. Влиза в една класна стая учителка, която е депресирана. Много добра математичка. Изключително добре владее математиката. Тя какви деца ще има? Депресирани ще има, да. Влиза една учителка, която е много ведра и радостна. Средно знае математика. Тя какви деца ще има? Радостни и ведри ще има, да. Ние не си разменяме просто знание, ние си разменяме цялостно състояние. И отговорността на възрастните в следващите 250 години е да поемат отговорност за състоянието си. И да не очакват, че някой отвънка ще ги прави щастливи и някой отвънка нещо ще им направи, така че живота да им се оправи. Да поемеш отговорност за собственото си състояние. И когато отиваш при деца, първо да си се почистил. Емоционално, ментално и физически. Защото има ни хора, които отиват некъпани, пошили и целуват малки деца. Някак си, ако видите лицето на бебе, защото то е много искрено след такова събитие, то е изразява всичко. Има ни хора, деца в истерия и отиват при децата, започват да реват и да им се оплакват. Все едно си разтоварват самосвала с емоциите. А има едни деца блокирани в мислите и през цялото време нещо тук си говорят и отиват при децата да им създават шум. Тоест, ако искаме да правим едно образование, което е различно от настоящето, всеки един възрастен трябва да поеме отговорност за собственото си състояние. И това бяха тезите. Само ще погледна как се движим във времето. Имаме и часовник. Супер, добре. Много се радвам. Това, което е общото между нас. Общото е, че виждаме, че тази образователна система не работи. Трябва нещо да се направи, да се смени. Въпросът е, че хората виждат различни пътища как да се смени тази образователна система. Едните искат да има повече дисциплина, даже някои искат боя с пръчка да се върне, не се шегувам никак. Тоест, всякакви идеи, аз понеже се движа в тая среда, нали, лудостта е безкрайна. Това, което аз предлагам като път за промяна на образованието, е основната ни посока да бъде благоденствие на децата. На английски е well-being. Това включва комплекс от показателни или включително Дипак Чопра вече направи инструмент за измерване на благоденствието на хората. И мерят по държави благоденствието и ние мисля, че сме на предпоследно място. Със сигурно в индекса на щастие знам, че бяхме на 122 място, т.е. има само 121 държави по-щастливи от нас. Та значи посоката, която предлагам аз е благоденствие и втората посока, която е надграждата и хармония и израстване. Тоест има различни пътища да се случат нещата. Това е този път, който аз предлагам за следващия образователен модел. След тях е еволюцията. Еволюцията си се случва със и без нас. Смисъл, искаме, не искаме, тя си върви. Тоест тая тема я нямаме, ние имаме тема за средните два етажа, за благоденствието и за израстването. Израстване означава, когато ти трупаш някаква опитност, развитието ти да е във възходяща посока. Защото може да бъде и в каква посока? Може и в нисходящата. Затова не му казваме развитие, казваме му израстване. Ще ви разкажа за няколко опита да се променят образователните модели. В края на миналия век, то даже по-миналия, 1800, да,
се раждат едни хора, които поставят основата на това, което в момента си говорим. Аз съм ги разделила в две колонки, така малко да се структурира знанието. Едните им казвам хуманни, които предлагат не насилие и децата да имат избор. Това са Мария Монтесори и Селестен Френе, Италия, Франция. И духовни, Рудолф Щайнер, Петър Дънов и Елена Рьорих. Тези тримата отясно са по едно и също време имат една и съща задача – да подготвят ерата на Водолея. Тоест ние влизаме в една нова ера. Единият Щайнер прави това за латините. Дънов го прави за славяните, а Рьорих го прави в Азия. Едно и също е. Разликата е само, че Щайнер го заземява до педагогика и така се появяват валдорфските училища. При Дънов остава на философско ниво. За да може обаче тази педагогика да тръгне, това постоянно го така анонсира, е добре тези две групи да се сдобрат, валдорфските педагози с хората, които познават българския корен от бялото братство, така че то да поникне. Иначе няма да стане. Не можеш да вземеш нещо без корен и то да расте. Има ценности и други неща, които пречат да бъде прието. Това, което се случва малко по-късно, се появява професор Георги Лозанов и Шалва Монашвили. Те правят пак педагогика, която е без насилие и с избор, и използват обаче вече едни възможности на подсъзнанието. Георги Лозанов прави методика, с която с едни сеанси децата могат да научават по 1000 думи на чуж език за един ден. Той всъщност маха съзнателната бариера, през любов учителя влиза директно в подсъзнанието и прави записи. Тоест имаме различно ниво на преподаване. Това, което се появява малко по-късно, Яков Хехт, свързан с либертианската партия, той прави демократични училища по цял свят. Тези училища функционират като все едно има едно меню от възможности и детето избира какво да учи. Това означава, че едни деца до 11 клас може да не влезат час по математика. Да си ходят само на цигулка и история, защото това им харесва, много са мотивирани, учат си, развиват си се. И в 11 клас да минат цялата математика от 1 до 11 клас наведнъж, защото изведнъж тогава много им е дотрябвало. И това работи успешно. Естествено, трябва нали, да се сложи един знак. Едно училище е успешно, когато общността от учители, общността от родители се влагат в него. Когато се правят механично нещата и демократичните училища не работят. Тоест, модела не определя съдържанието. И това, което аз добавям вече, днескашната лекция го така маркирахме като тези. Времето изключително много напредва, за съжаление няма да може да го видим до края. Но основното е, че трябва да работим върху себе си, да създаваме среда, а не да работим върху децата и да ползваме тяхното знание и мъдрост и способност за връзка с цялото, така че през тях ние да може да поправим едни традиции, които вървят в подсъзнанието ни. Основно свързани с излизане извън баланс, основно свързани с насилие и страхове. Тоест ние трябва да си ремонтираме първите три етажа накратко. Етажа със страха, етажа с вината и етажа със срама. И тук, ако може и тъгата да поизчистим и ще стане, вече ще отидем да се справим с лъжата. Едно по едно. Добре, какъв е резултата? Какво очакваме да излезе? Нали? Правим образователен модел и хората си казват, добре, какви деца ще станат от това нещо, да го правиме? Първото нещо, което е най-важно, децата да станат адаптивни. Адаптивно означава, където и да го пуснеш, да може да се справя. Адаптивно. Само адаптивните видове остават. Видовете, които не са адаптивни, изчезват. Второто нещо, което е важно, децата да станат уникални. Всяко едно дете си има мисия. То си се ражда с някаква задача и трябва да си я свърши. И ако се опитваме да ги стандартизираме, ние пречим на мисията им. И тогава живота по някакъв начин, с един отляво и един отясно, ти казва, имаш да правиш нещо, я се разболееш, я катастрофираш, нали знаете как става, като не си вървиш по пътя. Има принудителни методи. Всъщност, ако им дадем възможност да си реализират темата, за която са дошли, те ще бъдат уникални. Всяко едно ще е различно, защото всяко има различна тема. Въпросът тук е да не пречиме. И последното е да станат личности. За целите на тази презентация личност означава да са ти хармонично развити три аспекта.
да ти е развит хармонично аз аспект. Аз означава, понеже няма стигна до края на презентацията, малко така и от края ще ви разкажа. Аз означава, като влезеш в една пещера, всичко, което можеш да развиеш. Значи ти в пещерата можеш да развиеш тялото си, правиш лицеви опори, дишаш. Можеш да развиваш в тялото си връзката с духа, нали? Медитираш, разглеждаш вътрешния си свят. В пещерата можеш да развиваш ума си, да правиш упражнения за баланс наляво и дясно, да развиваш пространствено мислене. Можеш да развиваш и емоциите си, примерно да пееш. Това е аз. Тоест да развиеш все едно физическо тяло, около него едно емоционално, около него едно ментално и ако може да се свържи с горе и долу, супер. Когато в пещерата се появат други хора, тогава е ние. Ние, какво правиме ние, като сме в пещерата? Говориме си, нали така? Разменяме си неща, любов, пари, вещи. Тоест това е социалното ние. А когато излезем от пещерата и отидем при пеперутките, мечките и тревата, тогава вече става ние Вселената. Та значи личност е същество, което е развило тези три аспекта в хармонично. Развило е аза, т.е. може да седи само в пещерата, може и в ние да е щастливо и може да прави баланс на взимане и даване и може като излезе навънка да взима само ако има нужда. Това означава да вземеш само ако има нужда, ако си гладен ще изядеш ябълка. Но не отиваш да тресеш дървото, да изтръскаш 100 ябълки, да ги сложиш в мазето, защото някой ден може да ти се доеде ябълка, но то не е много сигурно, защото всъщност и в магазина ги продават. Да вземеш когато има нужда е много голяма тема. Страхът всъщност прави хората постоянно да взимат повече, отколкото имат нужда. Та всъщност това е крайната идея, ако може да са адаптивни, уникални и личности. 250 години. После сигурно ще измисля нещо по-хубаво, не знам. Това, което е важно, на децата да им бъдат удовлетворени нуждите. И в различните етапи на развитие те имат различна нужда. Ако искате да сме хармонични с децата, ако искаме тези деца да растат здрави и да са по-добре от нас, е важно да знаем в кой период каква нужда имат. И първата нужда на децата, която е като се родят от 0 до 2, и самосъхранение. Те имат ужасяваща нужда от доверие и сигурност, така че всъщност да не се страхуват, че ще загубят майка си и няма да оцелее. Той инстинкт. Тоест това, което може да се направи за едни деца от 0 до 2. Има ли някой от вас, който има деца от 0 до 2 около себе си? А, супер, добре. Та значи това, което е най-важното е доверие и сигурност. То през цялото време да има чувството, че има храна, майката е спокойна, налична е, има някой друг и то ще оцелее. Ако това доверие между 0 и 2 се загуби, после хората остават целия си живот недоверчиви. И има едни хора, които много държат да си научат децата да спят сами в другата стая. И тогава някакси се счупва доверието и после, за съжаление, през целия живот си остава. И това е нивото, това е първо ниво на съзнание, където имаме нужда от храна, вода, защита от стихии, защита от вода, защита от огън, защита от въздух. Това значи се едно храна, подслон и сигурност. На второто ниво, децата вече между 2 и 6 имат ужасна нужда от движение. И ако имате такива деца, има ли такива, които имат деца около 2 и 6? Супер, добре. Ами значи това, което трябва да направите е всичко да дигнете на 2,20 и да освободите за няколко години терен за движение. И да ги водите в гората, където те могат да се движат. Това е възрастта, в която се формира физическо тяло. Едно телце, което е 50 см, ще стане 1 метър. Значи то удвоява органите си, на него му е много важно да може да се движи и това тяло да се изгради здраво. Да се научи на ритъм, да се научи всъщност как да го балансира, да се справя с гравитацията. Тук е много важно да има просто движение. И няма как, нали, на децата да се очаква да седнат и в тетрадката на молитва да отцветяват. Да, може да стане като пауза, но тук има друга тема. И когато всъщност този етап се формира добре, децата започват вече да имат едни други нива, т.е. те започват да търсят развитие на емоции, да изразяват емоциите си. И как се изразяват емоции?
Ами чрез пеене, рисуване, танцуване и изкуства. Значи имаш вътрешно напрежение, нещо броди в тебе, ти не знаеш какво е, някаква емоция. И понеже не можеш да я назовеш, нали, това нещо те кара да правиш неадекватни неща. Или плачеш, или се биеш, или крещиш. Ако те научат през изкуство да изразиш емоцията, ти ще можеш скоро и да я назовеш и да я осъзнаеш. И ако вие сте добри по рисуване, не е нужно детето ви да си изразява емоцията през рисуване. То може да изтанцува. Въпрос е в тая възраст 2-6, то да има достатъчно достъп да се движи, така че от 6 до 12 да може да започне да освобождава емоциите. От 6 до 12 е времето, в което харчите много пари за пластелин, моливи, пиано и всякакви други неща, така че децата те емоции да могат да ги изразят или това емоционално тяло да се случи. Следващата нужда е да може да се самоопредели, т.е. да знае кой е. На 2,5 децата формират аз. А това е един период, дето казват на всичко не. Защото до тогава те са вярвали, че са част от тялото на майката. Все едно майката и те са едно същество и то, нали, си живее, все едно майката е ръката му. И изведнъж то осъзнава, че майката не е ръката му, а си е сам. И за да може да заяви собственото си присъствие във Вселената, той казва на всичко не. Т.е. тя казва, ще едем, той казва, няма да ям. Тя казва, нали, ще спим, няма да спим. И повечето в България хора правят да му пречупим характерчето, се казва, една операция с малко повече бой и детето спира. Това, което е важно, че той така един, че спира. Този период трае 1-2 месеца, 3. Т.е. и с бой, и без бой ще спре. Това, което ви препоръчвам да правите, е да казвате обратното. Няма да едеш. И то казва, ще ям, и отива да еде. Казвате му, няма да си слагаш шапката, така, ще си я сложа. И си слага шапката. И всъщност, вие тези 3 месеца му позволявате да си формира аза, то да се почувства отделна личност и по един значим начин да формира един център, който във времето ще израсне като достойна личност. Тоест, нали вижте, в много крехки възрасти се чупат нещата, пък после по-сложно става да се оправят. И тук най-важното е да има положителна самооценка. Значи, ако искаме тези деца 250 години напред да са щастливи, те трябва да живеят с мисълта, че са нужни на Земята. Те имат своето място и са положителни същества. И той е тук. Следващото е себеприемане. То е в сърцето. И тук е красота. Значи, ако искате тези деца наистина да се развиват, постоянно трябва да ги водите на красиви места. Красиви. Обикновено красиви са залезите, изгривите, облаците. Нали, красотата не е много трудно да се намери. Взимате едно листо на мушкато, гледате го и то е съвършено във всичките му изгледи. Тоест, на съзерцаването на красота е начин, по който ти развиваш любов. И другия начин е пеене. Да пеете. Затова са всички религии пеят. Нали сте забелязали? Застават, пеят, свързват се през сърцето и гледат едни красиви градинки да правят нещата, да имат красота около тях. И тук вече ти си се приел, че си такъв какъвто си, с всичките си ефекти и дефекти. Себеизразяването е на гърлото и то е свързано с това да реализираш пълния си потенциал в свобода. Обаче, каква свобода и какъв потенциал, ако примерно нямаш храна в хладилника? Нали, много е трудно, когато долу ти тежат едни нерешени неща, ти да израстваш нагоре. Ние го правиме по-български, нали? Примерно стискаме бутилката долу, с едно имаме половин бутилка пълна с вода. И ставаме духовни, стискаме долу бутилката, водата се качва горе, нали? Ей, много сме пълни горните чакри. Обаче мине някой бутне, ние се отпуснем и направим хоп! И изведнъж си станеме същите като останалите. Та всъщност тя работата не е да стискаме, нали, а да по възможност да оправиме щетите от миналото и да напреднеме. Може би няма да стане в нашето поколение, може би няма да стане в следващото, но ако дадем възможност на тези деца, които сега се раждат, да ни помогнат да се поремонтираме и се фокусираме върху нас, а не върху тях, може би в трето поколение ще стане. То от нас зависи. Следващото е себерефлексия. То се намира ето тук. Това е развито при тези деца индиго, които сега се раждат. Те могат да видят матрица, могат да видят правилото, могат да видят как се случват нещата и могат да дадат един смислен отговор на това, ей, що го правим това нещо, това не работи.
Но това се получава чрез осамотение и чрез вътрешен свят. Много хора, много ги е страх да останат във вътрешния си свят. Прибират се вкъщи и си пускат телевизора, спът не включен телевизор, защото като спрат телевизор и почне вътре телевизора да работи, това ми е алармата да свършва. Представите, обаче не бях сигурна, че има часовник и затова се самоограничих. Значи вътрешният свят е нещо, което трябва да си почистим. Вътрешният свят става отражение отвън. Каквото е вътре, това става отвън. И ако отвътре потискате нещо, то отвънка пониква много криво. Примерно отвътре, ама много ви се ще да си хапнете пържолка. Обаче хората около вас са вегетарианци и ще кажат: едач на мърша, не те ли е срам? И ти сега се потискаш, потискаш си пържолката. Тя пържолката не изчезва, защото във вътрешния свят си работи и отвънка пониква нещо супер криво в някаква друга област, дето въобще не очакваш. Примерно минаш покрай една кофа и пишеш трибуквена дума с К. Тоест, нали, това не изчезва. И е много важно във вътрешното си пространство да си подреждате нещата и да си ги почиствате. Да си разговаряте със себе си, да си изяснявате там какво броди. Хигиена. Е, това става тук. Осамотени, подреждане на вътрешния свят и след това материализацията отвънка е различна. И последното, което е и тук малко отгоре, е себепознанието. Или това е границата, в която се свързваме с другия свят. Това е все едно за те, които се интересуват от медицина, епифиза. Дали знаете, всяка една чакра е свързана с някакви жлези с вътрешна секреция и така, добре. Та всъщност, това, което е важно там, е да станем неутрален наблюдател. Неутралният наблюдател всъщност е способен да няма аз позиция, да няма ти позиция, а да може да наблюдава неутрално това, което се случва и без емоции обективно да взима решения. Все едно сте в едно кино. И в киното си гледате филм. И на екрана има един аз и един ти. И те нещо си правят, аз и ти. Но това не е непременно вас да ви предизвиква емоции, нали? И вие може неутрално да вземете решение. Когато започнете да живеете живота си, все едно сте в едно кино с пуканки, кока-кола или там, каквото обичате, тогава нещата стават по-добре. Изчезват емоциите и правите осъзнати избори. И като край, понеже съвсем не стигнахме много напред в модела, да ви кажа кои са нещата, които повреждат децата. Така че ако може да не ги правите, и като не вредим, нали, останалото ще го оставим на тях. Значи на първото ниво на съзнание това, което вреди, е страха. И последното е да се привържете към тях. Тук е много важно за майките. Привързването води до нещастие. Ако една майка се вкопчи в детето си, тя целия живот може да го държи закачен енергийно и той да не може да изживее живота си. Затова е добре всяка една майка да разбере, че трябва да го пусне. И да го пусне не по-късно от 18. И след това да не притичва отново и отново да се закача, защото е по-удобно. А да му даде възможност да изживее собствения си живот. Много ви благодаря. Беше ми много приятно. Пожелавам ви да имате много хармонични връзки с децата около вас по значим начин. Благодаря.